Поправи. Блузката така. Не съм готова с музиката. За коя песен? Колкото можеш. Тата, може ли още малко да намалиш музиката? Това телевизора. Давай. Ако спява в час уречен, да пристигне море. Точно тук на бъдни вечер, дядо Коледа пине и при нас не закъснява. Идва с пълния чувал, всичките деца познава, а е стар и побелял. Всичките деца познава, а е стар и побелял. За добрия човек, тръгнал в бялата вечер. За добрия човек, пътят е винаги лек. Крепати го помоли. Жив при телевизора, че понякога греши, но за всеки той намира ми подаръка любим. Все така върви усмихнат, без почивка, без да спре и не чака да отихнат ледените ветрове. Браво! Малко Браво, трябваше да